Здравейте, приятели, аз съм Dual Gaming PC и днес ще ви вкаря клипа как да снимаме с ZD софтуер скрин рекорда. Добре, това е тук, е това. Ето го даже тук. Добре, това като го натиснете, да започваме. Да, това като го натиснете, почва да стримвате или да почвате да снимате, както вие си решите. Аз съм си го направил на номер 1, принципът по принцип на F8. И така. Отиде тук се пауза, вие знаете, аз съм си го направил на номер 2. Тук е таймера. Добре, това е ситинга. Таймера, на колкото таймер ще направите, добре ще ви покажа. Превюто, това е ревюто, но не ми го показва, че защото снимам. Добре, скрина. Това няма да го показвам, защото въобще не ви трябва скрин, но пък ще ви трябва зумването. Добре, това е зум. Като натиснете зум, след това го намалявате с контрол, започваме с видеото. Видеото ми е на MP4, фреймрейт, фрейма 15, това няма да ви трябва, това ще ви за аудиото. Добре, тук ако искате, може да си пуснете музика, да качвате файл. И така, ако натиснем това, няма да може да се чува. Ето. И не се чувах, нали? Сега, да отидем на лайва. Това е лайва, е за стримването за OneMod. Ето вижте какво пише тук. Local Broadcasting from this piece. OneMod. Ако си го включа, мога да стримвам, но аз не искам в момента да стримвам. Затова ще учим на вебкамера. Вебкамерата е това. Нали, имам предвид ето USB камера. Здравейте. Добре. Ето това препочнахме да снимаме. И ето. Тук е скриншот. Скриншот не ви трябва. Ето тук може да си правите лого. Преди бях Mr. Gamer. Сега не го използвам, защото не съм Mr. Gamer. Ние сме с един мой приятел. Правим клипове. Логин на видео. Не искам. Тук справите какво да ви е на макс. Тук къде да ви се и тук и тук. Аз съм си избрал тук, но не искам да го вкарвам. Курсор. Това не знам за какво е. Малко си скриншот, да не ми се вижда мишката. Hotkey. Ето, Start, Stop. Тук си го направих аз. Номер 1, номер 2, 9 и така. Таймера е. Таймера аз съм си го направил на 25 минути, защото не ми трябва толкова много за таймер. Не знам за какво е about. Тук трябва да си напишете нейма, емейла, кея, който е изпратен за това и да влезете или активирате нещо. Да ви хареса клипа, приятели, и да не забравяте like for like, sub for sub и откъде да си изтеглите програмата ще бъде в описанието. Благодаря, че гледахте този клип.